Здравейте хора, днес ще играем на Battle Leaf с тези две шишета. Само някак си да мога да наглася телефона. Да не пада. Добре, а освен ето така да го става, обаче аз да дойда тук. Сега да започваме. Естествено не стана, обаче преди да заснема това видео, много пъти ми се получи на Battle Leaf. И когато започнах да правя Battle Leaf, преди да заснема видеото, още от първия път това шише на новия вкус на Лава Бер ми застана на Battle Leaf. Ето! Първо шише готово. Шишето вече е на Battle Leaf, да продължаваме с другото. Само ето като го преместим. И това застана, хора! Вече видеото е минути и 10 секунди, буквално за минути и 10 секунди двете шишета застанаха на Battle Leaf. Това е страхотно. Както с бандито щеш да застане, обаче не застана. Така застана и падна. Мен ми се е случило един път, както с банди застана и така, и застана Battle Leaf. Беше и така се държеше и накрая застана. Не става. Омага! Омага! Добре, да продължаваме с това ще. Застана и падна. Брато застана за една секунда и не знам как падна, ама застана. Боже, застанаха. Боже, гледайте как застанаха едно до друго. Това е епично. Хора, понеже трябва да прекъсвам видеото, защото не знам, просто лични работи. Затова може да пишете в коментарите, ако искате още такива видеа по-дълги с Battle Leaf, или може да ми давате идеи в коментарите какви неща да правя, например, някакви неща като Battle Leaf игри. Може да ми давате идеи, аз ако прочита коментара ви, ще заснема видео с вашите идеи. За сега, чао!